Справя се, че това е най-добре. Извиня. Започва благословен. Господ да бъде с вас. И твоя душа.
се помолим. Ти, който даде на Твоята църква поклонница във вярата, Дева Мария, образец на бъдещата слава, дари на Твоите чеда да въздигнат своите очи с упование към нея, бляскав образец на добродетелта за целият избран народ, чрез Христа нашия Господ. Музикантите също. Чрез своят син, роден от девица, спаси света да ви изпълни със своят благослов. Амин. И чрез застъпничеството на Дева Мария, дари на света авторът на живота, той да ни опази за винаги. Амин. И всички тук вас събрани, за синовна набожност да ви дари Бог телесно здраве и духовна утеха, чрез Христа нашия Господ. Амин. Да ви благослови всемогъщия Бог Отец, Син и Свети Дух. Накрая на този тържествен благослов желая да връча един подарък за спомен от това събитие на Величко Яков и на неговата съпруга. Благодарение на него имаме този прекрасен площад. Идват на ум думите на свещеното писание. Бог вдъхнови духът на Еди кой си и той направи това и това. Бог вдъхнови духът на много житненци да построят тази църква. Бог вдъхнови духът на много други, за да помагат на свещениците, за да служат на църквата. Но мисля, че е редно да направим един жест и към това семейство и да им благодарим за това, което направиха. Мини с короната разкажи. Царица сиди хубава, о Мария, престола ти е в небеса, о Мария, песни най-пламенни ни ти поднасяме, всички те прославяме. Здравей, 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 Мария. Уважаеми гости на Житница, честит празник още веднъж. С какво продължаваме? След малко, след около 10 минути,
ще поканя официалните лица и който може да влезне в културния център. Също така има един екран, от който може да наблюдавате презентацията, в която ще ви представим историята на нашата енория. Ще видите много интересни снимки от преди 100 години, дори скиците, идейния проект за църквата. След което презентацията предвиждаме да продължи около половин час. След това виждате военният духов оркестър на военно-въздушните сили са вече строени. Ще имаме удоволствието да ги чуем, за да се върнем към оная атмосфера преди 100 години, когато тук е свирил военен духов оркестър. Житница от 100 години не е чувала духов оркестър. Така че музикантите ще ни върнат и в онова време, а пък защо не, и ще направим един мост за напред. Също така важна информация за всички. Има предвидена почивка. Виждате, има маси, така че да не се струпваме наведнъж. Нека да бъде на етапи. Сега поканвам всички, които могат да влезнат в културния център, да заповядат, а другите гости могат да наблюдават презентацията от екрана.